Средата на работната седмица, гледате новините на Телемедия. Добър вечер! Ето какво ще видите в емисията. Как работят детските градини в условията на грипна епидемия? На Атанасов ден храмов празник отбеляза църквата в село Малоконаре. Дни преди финалния турнир за Купа България, трофеят вече е в Пазарджик. 7 са областите в страната, в които към момента е обявена грипна епидемия. Пловдив, Ловеч, Пазарджик и Габрово, Стара Загора, Шумен и Добрич. Главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев увери, че не очаква проблем с местата в болниците. Въпреки обявената грипна епидемия и ваканция за учениците в област Пазарджик, детските градини не спират работа. В детските заведения се провежда стриктен ежедневен филтър, като откритите болни деца се връщат по домовете. Не се допускат до работа заболели лица от персонала. За да се предпазят малчуганите от заболяване в условията на епидемия, е засилена дезинфекцията на повърхности и играчки, а помещенията често се проветряват. Детска градина Калина Малина е една от най-големите в Пазарджик. В нея се възпитават деца в 12 от яслени до предучилищни групи. В условия на грипна епидемия детското заведение не спира работа и всекидневно извършва стриктен филтър на пристигащите деца. Родителите си знаят, че трябва да следят за здравословното състояние на децата и отделно учителите и медицинската сестра има грижа сутрин да направи филтър за здравословното състояние на децата. Но при нас със задоволство искам да съобщя, че тъй като здравословният начин на живот е така начин на възпитание на децата ни, ние много работим по тази тема, групите ни са пълни, имаме отсъстващи деца не защото са болни, а защото отсъстват братчетата и сестричетата, които са по-големи и са във ваканция. Медицински специалист се грижи в детската градина да не се допускат болни деца, а тези, които се почувстват зле, получават адекватна и навременна помощ. Децата сутрин се термометрират задължително, наблюдават се за обриви, за признаци, които биха могли да бъдат повод за нарушено здраве на децата. Самите дечица, като идват, те си казват, имах температура или ми боли коремчето. Впоследствие на работния ден учителите ми имат телефони, имаме си вътрешна затворена група, която винаги сигнализира кога има нарушено здраве на детето и бързо адекватно реагираме. Така че работата е екипна и ние се стараем да не пропускаме дете с нарушено здраве да влезе в детската градина. Когато се случи през деня, то веднага се изолира в медицинския кабинет, където имаме изолационна до идването на родителя. Другото е здравната просвета, която ние целогодишно провеждаме в детската градина, а тя цели изграждането на тези здравни и хигиенни навици при децата. В този момент на тази епидемична обстановка ние непрекъснато говорим как трябва да кихаме, как трябва да кашляме, лакътната поза да не се докосват децата, на тях им е много интересно, имаме засилена здравна просветна дейност, имаме ситуации с кашличко и кихличко, децата много ги обичат героите, те се научават и си даже съобщават кое дете колко пъти е кихнало или кашля. Така че бих казала, че децата са в една много добра здравна осведоменост и от страна на семейството, и от страна на детското заведение. Освен забавните ситуации, в които децата се учат на здравна култура, в детската градина държат и на здравословното и богато на витамини меню. Засилено приемане на течности, чай, лимон, мед и много игри на открито. Това са лекарствата срещу грип. Детското заведение разполага с медицински кабинет с лекарства и медикаменти, осигурени от община Пазарджик. В кабинета медицинската сестра ежедневно полага грижи за всяко дете, което се почувства зле. Спектакъл, посветен на българските писатели, представиха ученици от профилирана математическа гимназия Константин Величков в Пазарджик. На сцената в зала майстро Георги Атанасов се появи самата литература, която влезе в диалог с автори като Христо Ботев, Иван Вазов, Алеко Константинов, Пейо Яворов и други. Вижте какво си казаха.
Сърцето на поета от Едуард Грик в изпълнение на седмокласничка от профилирана математическа гимназия Константин Величков даде старт на спектакъла, посветен на българските писатели. Сценарият е на преподавателя Мариела Гавазова, а в ролята на актьори влязоха учениците от 7 и 12 клас. Написах един сценарий, който учениците прегърнаха и предстои да реализираме едно тържество на духа, на литературата, едно тържество на изкуството. Това, което мен ме изненада, е, че всички до един прегърнаха идеята по неповторим начин, защото, знаете, винаги има ученици, които стоят по-настрана, дистанцирано, които се притесняват повече и не са по изявите, но тези ученици не знам в кое намериха в мотивацията, в литературата ли, в това да излязат пред хора и да се представят, в това, че матурата предстои след няколко месеца. Може би всичко това е комплексно, но наистина ще видите ни невероятно одухотворени и мотивирани да участват ученици. Автори и герои застанаха рамо до рамо и заедно обиколиха литературните епохи. Първа на сцената излезе госпожа литература. Нямам ни нозе, ни глас, но танцувам във въображението на всеки един от вас и пея най-лиричните балади. Стиховете на Ботев и до днес вълнуват с дълбочина и смисъл, доказаха учениците. Жив е той, жив е, този дед пада в тая борба, но и тос, дето става нещо вечно след себе си. Вечно? Имаш предвид? Но стига ми тая награда, да кажа нявга народът, умря сиромах за правда. Имам предвид теб. Ти ни правиш безсмъртни. Сигурно някой ден и моето име ще се забрави. Кой знае? Никой не вярва вече в герои. Но произведенията ми, те ще останат във времето и ще се рецитират, когато новите българи си спомнят, че имаше там, в уния дни мрачни, що робство се викат истински герои, които не се страхуваха да умрат юнашки. За да разбереш словото на Ботев, трябва да познаваш добре миналото, категоричен бе Калоян Мечков, който се превъплати в образа на поет-революционер. Усещането е уникално сега, като виждаме всичко събрано с озвучението, с осветлението, с декора, с абсолютно всичко. Затова да, наистина е много вдъхновяващо. Освен авторите, на сцената до тях застанаха и техните музи. Моята роля е да играе жената на Славейков, Мара Белчева. Тя много ме вдъхнови, защото аз обичам да изразявам любовта си към хората и съм сигурна, че ще го направя по най-добрия начин. Най-емоционална бе появата на поета Пейо Яворов и неговата любима Лора. Аз се срещнах с втората си любов. Влюбих се в красивата, много образована, интелигентна Лора Каравелова. Жена с мрачен характер, меланхолична и много чувствителна. Освен Яворов, още редица наши автори, представени от учениците, припомниха моменти от живота си. Това бе не само спектакъл, но и поглед към вечните произведения от нашата литература. Днес Православната църква отбелязва Атанасов ден. Според народните вярвания, Атанасов ден бележи средата на зимата и след него тя си отива, затова на места се нарича и Средизима. Храмов празник днес отбеляза и църквата в пазарджишкото село Малконаре. Според народните поверия, свети Атанасий е светецът покровител на зимата, снега и студа. Вярва се също, че той си съблича кожуха, за да дойде лятото, а летният свети Атанас го облича, за да дойде зимата. Тръгва си зимата, започва да се запролетява, деня става по-дълъг естествено. А колкото до самия светец, той си ние нашия покровител тук на селото, ние си всяка година си отпразнуваме подобаващо, както е редно самия празник. Не напразно преди по време на литургията отец Боян Архиреския, наместник на нашия град, който изключително много ни помага във всичко, каза, че точно това е, че свети Атанасий е бил един от, по онова време за него, един от последните епископи, които са пазили вярата, защото ако ние изоставим вярата си, по-добре да изчезнем като народ. И не го казвам само аз. Това е мнение на абсолютно всеки един от нас като свещеници, дори и дядо Владика го казва ежедневно в своите служби, че народ без вяра и без традиции е като стадо.
Днес е храмовия празник на село Малоконаре. Църквата се казва Светия Танаси и всички малоконарци на днешния ден би трябвало да празнуват. С този хубав празник искам да им пожелая най-вече да бъдат здрави и нека се уважаваме и бъдем преди всичко човеци и хора, защото именно с това се различаваме от животните, хората, именно с общуването и с езика, който употребяваме, с начина по който се държим един към друг. И още веднъж честит празник на всички малоконарци. Празникът е специален и за баба Марийка, която не пропуска да посети църквата и да се помоли за здраве и късмет. Нямам именник вкъщи на името на Светия Данаси, но сина ми се е родил на 31 януари по стар стил. Какво искате да пожелаете на всички именници? На именниците здрави първо и въобще на всички българския народ, на целия български народ. Да са здрави, да са щастливи, да са усмихнати. Ако на Атанасов ден времето е топло и снегът се топи, годината ще бъде плодородна. Ако времето е топло и не вали сняг, следващата зима ще започне рано. Колкото по-дебел е снегът на Атанасов ден, толкова повече плод ще има през лятото. Имен ден днес празнуват Асия, Атанас, Атанаска, Живка, Живко, Наска, Наско, Настя, Тина, Тинка, Таню и Таска. Гледате Телемедия, продължаваме със спорт. Купата на България по волейбол вече е в Пазарджик. В дните до петък тя ще бъде поставена на видни места в различни институции. Днес купата бе в Центъра за административно обслужване в община Пазарджик, както и в сградата на областната дирекция на МВР. Купата на България пристигна в Пазарджик няколко дни преди финалния турнир, който ще се проведе от петък до неделя, което пък даде възможност тя да бъде предоставена на различни институции в града, така работещите в тях да могат да се докоснат до скъпоценния трофей. Първата спирка на Купата на България по волейбол в Пазарджик бе в Центъра за административно обслужване, след което бе донесена в сградата на областната дирекция на МВР. Искам да ви благодарим, вие сте втората институция, която ни приема. За нас е чест. Изключително сме радостни от този факт и горди, разбира се. Благодаря от сърце на нашия волейболен клуб Хебър за това, че дадоха възможност този изключително висок спортен трофей да е на територията на Пазарджишката областна дирекция на МВР. В нея работят изключително запалени по спорта служители, както вие сами виждате до нас, са множеството купи и плакети, които са получили нашите служители в годините назад, както по отношение на състезания, свързани с волейбол, с футбол, с стрелба и други спортни занимания. Много са активни нашите служители по отношение на участието си в работническия спортен турнир. Турнира за Купата на България по волейбол ще се проведе от 20 до 22 януари в спортна зала Васил Левски. Мачовете ще започнат в 12.30 часа на 20 януари с двубоя между ЦСКА и Дея. От 15 часа на игрището ще излязат Монтана и Барое. Хебър ще играе срещу Черноморе в трети мач за деня от 17.30 часа. В последната среща, която ще определи полуфиналистите, един срещу друг ще се изправят Левски и Нефтохимик от 20 часа. Ако преодолее Черно море, именно един от тези двата отбора ще бъде съперник на Хебър в събота, 21 януари от 17.30 часа. Големия финал ще се играе от 19 часа в неделя, 22 януари. Купата на България по волейбол ще бъде и утре на церемонията по награждаването на най-добрите в спорта в Пазарджик за 2022 година. Спортното тържество ще се излъчва директно по телемедия, веднага след новините в 19 часа. Сега към футболните новини. Лагерът в Турция е много важен за нас. През тези две седмици трябва да избистрим игровия образ на отбора. Това каза за телемедия старши треньорът на Хебър Владимир Манчев. Според него, през зимната пауза в тима са дошли качествени футболисти и призна, че е имало играчи, които не са успели да привлекат. Лошото време в първия ден от лагера на Хебър в Турция е променило първоначалните планове на старши треньора на отбора. Принудителната почивка обаче е използвана от играчите за да отдъхнат след дългото пътуване, сподели Владимир Манчев. От вчера тима се готви по план с дворазови тренировки. За нас е много важен този лагер. Първо, за да, така, да се опитаме да избистрим игровата физиономия на отбора. Още повече имаме доста нови футболисти, почти половината отбор са нови играчи и ще използваме тези две седмици, за да можем да
запаснем и колектива като характер, и като взаимоотношения вътре в отбора, да запозная играчите с новите играчи, с моите изисквания, с изискванията на щаба, и най-вече да бъдем заедно, да може всички така да се поопознаем и да направим един добър колектив, който да ни носи успехи. Всеки един от новите играчи в отбора е привлечен след личното одобрение на Владимир Манчев. Старши треньора се надява към тима да се присъедини още един нов футболист, който да подсили играта в средата на терена. Имайте предвид, че през зимата доста трудно се привличат качествени състезатели. Ние успяхме да привлечем, смея да твърда, доста такива, за които съм благодарен на ръководството. Естествено, имаше играчи, които не успяхме да привлечем поради една и друга причина, но мисля, че на този етап съм доволен от това, което разполагам като качество и като дълбочина в състава. Пак ще се повторя, казах го вече, още един играч може би ще привлечем, ако се появи такъв. Нямаме на този етап играч, с който да преговаряме в средата на терена. В предстоящите 4 контролни срещи Манчев ще използва всичките 23-ма футболисти, които са на лагер в Турция. В момента има няколко състезатели с различни контузии, но наставника на пазарджиклии се надява в следващите дни травмите да отчумят. Първата от 4-те контролни срещи на отбора ще бъде на 20 януари срещу полския Висла Краков. Бурен вятър в столицата повали много дървета и клони. Автомобили се оказаха затиснати под счупени клони. Над 130 са били сигналите на телефон 112. В община Враца пък обявиха частично бедствено положение заради ураганния вятър, който достигна скорост от над 130 км в час. В същото време днес бе регистриран температурен рекорд от 20,5 градуса в Монтана. Въпреки необичайно топлото време тази зима, кафявите мечки в Софийския зоопарк са унесени в зимен сън. В клип, заснет от специален фотокапан, може да се види как мечокът Тони се подготвя за зимния си сън. Той си оформи удобно легло от слама и си почива, легнал по гръб също като нас хората. Камерите са поставени от екип учени от Софийския университет като част от научен проект за опазване на кафявата мечка. Проектът цели да разшири познанията за биологията, екологията и поведението на кафявата мечка в България. Получените резултати от фотокапани, поставени при барлоги на мечки в зоопаркове и в природата, ще позволят да се получат съвсем нови и интересни данни за поведението на мечките по време на зимния сън. А какви ще са градусите в Пазарджик и региона, до края на седмицата ще научите след секунди в прогнозата за времето. В предаването Акценти тази седмица гостува доктор Елисавета Генчева с ценни съвети за бременните жени в условията на грипна епидемия. Още новини търсете и на сайта telemedia.bg, както и в страниците ни във Facebook. Актуални теми от деня и видеорепортажите от емисията гледайте и в YouTube канала ни. От екипа са пожеланията за хубава вечер!